точно, значи ще се хване дръпче. Не, ще дойде, той има време за игри. Василе, какво става сега? Помали, бе? Я помалите, вие сега само сте гледали. Само за снимка. Иване, дърпай надолу. Ей, нози. И червай пръста. О, какъв голям! Това е тъмно бягайте. Има още. Още отдолу трябваше. То не е това дома. Трябваше да се случва. Сложи му неговата пръст. Дръжте деца вие тук. Оле, черна. Дръжте, той снима. Отгоре. Не това точно. Това ще е което се. Сега дядо ви не чуе и вас ще хванем малко. Айде, будайте сега. Има, да. Айде. Дайте лопатата къде е? Оле, ти пай. Айде, Васе! Чакайте, не бъдете, бе! Малко такава истинска пръст. Тая е с хумус. Вижте каква е тъмна. Кой ще хване? Кой може с лопатата? Айде, кой? Василчо. Децата снимаш. Деца да има. Възрастни да няма много. Деца. Айде, снимаш, заливай си. Лено трябва да снимаме там долу. Васи, айде, Васи. Остава. Айде, тай горното. Виж коя пич. Гоше, отка. Дайте вода сега. Дайте малко вода. Но не сме, дай малко вода. Дайте вода така. Айде, кой ще полива? Кой ще полива? Голяма, айде. Най-висока. Сипай вода. Чакай малко има работа. Давай, много. Имаме работа сега. Сейм дръвче. Не може. Айде. Ние го наводнихме. Няма нищо. Не е вярно. Ние го наводнихме. Айде сега и другото. Ти снимали аз като бъдам. Дайте това. Ето, Басейнчето на. е ново. Черната, давай черната. Черната е по-плодородната, да. Това е хумус. Да няма камъни. Петьо. По-голяма ми. Това е бело. Ето тук много. Хумус. Нужно да е по-голям. Аз така, държи влага долу. Любо. Няма да го видиш скоро. Ама трябва вие да сте тук, не госпожата. На картинката няма да приемат аз да съм. Ако пратим клип. Децата трябва да са, айде! Деца да има, не господи и възраст. Нали е ваша идея? Така. Той ще ги изчисти после. Снимай му лицето, Той боговете на компютъра го сложи. На компютъра? Това не знаеш, това не знаеш. Снимам! Кой е? Ето и ги изчисти. Поне така си мисля. Снимай гостите. Това ще да слаги водата си. Снимай там, бе! Ярданка. И сега си го гледате. Като дойдете всеки ден по една пътя. Един път. Да, от 21 човека, за да ги ляж на кафи, да го поле по Така. Кой ще заяваш тук, бе? Аня, Горбар. Зараз ще Йордан ще не замине. Той си. Вече умря. Ютора се не ще умря. Ще го наблюдавате, ще го пазите и до време на време всичко. Два пъти видите, има капитан. Когато видите, че това данския държа. Макушко, как може да е? Я бъде никой. Не бъде
Криза за него, нали? Чакай, бе! Айде, деца. Айде, имаме си дръпче. Аз да го спирам и това чудо. Айде, нашето ти е. Искате ли да скача? Геленко. Айде, Аз да го спирам и това. айде, за тях по-далече. Запе, някой правите? Айде. Отдалече. Готови. Той ще избере. Ще избере 2-3 кадъра, клипче и ще гледа.